Здравейте, аз съм Шерл Хексмен, Злати Баумпа и Крис Дебат, бруталната четворка и днес ще има разцепа газовете, защото са много нагли. Между другото, гледната точка на Баумпа може да гледате в другия канал. Той ще качи там клипа, да. А иначе тук сега ще си ги разцепиме както си му реда. Само да се... Кво? 2494. Не, ние сме в отбор, бе! Фак, бе! Всички сме в отбор! То път изкараха смет. Ебати нещата. Това се исках да ти разбием главата, ама. Кирча. Кирче, гояк! Ужас, бе! Искат... Добре, Криска... и Крис е от нашия отбор. Е, ужас, ние само смутаняци се събрахме тук. Вижте, бе, какъв съм! Сексапил! Как съм погащ, сега ще разчепа. Не се вие, аз съм на долния етаж. Добре. Аз съм на горния. Как се на горния, бе? Само съм на долния. Не. Фак. Ба, аз имам някакъв лак, бе, човек. Какво имаш? Лак. Аз не мога да бъдам смърт. Неко беше на му удари, човек, неко видях откъде изсвърче. Какво ми става с интернета и те? Кво става, бе? Аре да, човек, не мога да убия никой. Е, бати, кръка съм. Добре, лад, чай тази за... Три, аз имам тук кола, да се изсукам ли с нея? Васи? Не, да, това е нещо остана на енет. Не, бе, тук съм, бе, ама нещо ми лага. Е, толкова целих, обаче не умре. И толкова целих и добре. Майко мила, майко мила, той скочи от колата. Човек, той е... Неко... Аз тук при мен имам кола, хора, да атакувам ли? Не, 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 не. Това е много тъпо. Не. Ти до цели го това. Не, Злате! Ама от мене, че му цели. Пази се, Злате. Падна! Падна! Аз ти имам лаг, бе, човек, никой не може да оцелям. Некой ти качи горе, диди, убива. Майко мило! Get wrecked, бичес! О, мале, мале, мале. Оу! Изроди, изроди. Аз имам патрони, бе. На всяка ли са те? Злати! Ебо, той е при мене. О, байко, аз се качвам от колата. Я че го засечем и вие го смажете. Аз опитах през тавана да го гръмна. Той е единствено оцелял. Let's do it. Let's do it. Оцелих го! На плюмка е! Я пистолет, спокойно. Значи го застрелям от колата. Леле, човек! Не успях да го гръмна докато беше във въздуха, беше на косъм. Леле, той сега ще вземе снайпер. Идам. Е, уби го е. Това беше много бруталното. Добре, хора, започваме с втори раунд, да видим са мистър... Дири, Кирча, виж какво се клади. Мистър Плейбой, какво ще направи? И Кирча стайл. Кирче, пирче. Абе, ало златната тройка. Бег от тука, бе, миризма. Бебе, скапал дак. Това как се вижда в рампата, къде е? Оле! Как ми гръмна колата? Аз умрех! Майко мило! Аз умрех! Вася, защо ми гръмна колата, бе, човек? Защото ти гръмнаха това отстрани. Това може да го сриват. Могат, абе, миризивци. Знаете ли, че останахме само аз... Бизерал и... Неделина. Неделин... Е, аз не знаех, бе. Брат, да знаеш. Е, спрете с тия губи, бе! Вие шивани ли сте? Ти се бати тъпя, от се удари така, бе. Бати, бе! Аре, бе, Василий, какво правиш това отзад, бе? Спукаха ми гумата, бе, дебил! Не, бе, не, но просто Васе не знае как си играе. Верно, ти не знаеш как си играе. Кой го казва? Остана.
Ужас. Това са ти не знаеш къде се намираш, бе. Да, даже и на второто не можа да се качи. На първото е, в смисъл това долното дете. Три деца го гръмна това до тебе, направо се напикам от смех. Три, край. Паре, бе! Добре. Падна. Рети, пи! Ааа, това беше мазничко. Чай са. Опа, Gangnam Style. На тебе не те атакира. Ау! Айде, точно в главата. Let's do it, guys! И така. Сега хора пак ще ги чупиме. Злати, моля ти да не се излагай да убиваш хората. Не се излагай. Леле, Рей Мистерио е тука. Съжалявам. Съжалявам и виж какъв отговор. Умри. Браво бе, Злат, ти си бил много почтен играч. Остава се. Кой го грамна да... това бе? Верно, да, да не ти викат Панчев, да не ти викат Панчев. Прото е. Да. Браво бе! Дрин, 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 дрин. Якви. Фак бе. Фак бе. Опа, оцелих го. О, оцелих го! Ама не успях да го убия, фак бе. И аз оцелих то със зеленото, със зелената кола. Не, аз друг. Аре, какво си? По принцип ще е добре, ако фокусираме само един. Защото така малко... Ау! Това е много дълго е. О, фак бе. Пазете се! Аз не мога да убия. Толкова дълго е. Аз не мога да бия никой. Я двама съм оцелил. Дреков тръчи. Ненормалник. Ох бе, това много гърми. Аре де. Мана, толкова оцелих. Айде де. Пазете се. О, оцелих то с синята кола. Асистент, аз асистирам за някой. Добре, аз съм направил точно 0 кила май за сега. Само един ли остана? Двама съм. Аз съм на 0 кила и съм оцелил 3-ма. Къде е другия? О, оцелих го! Не! Как си оцелил и двамата са? Е, двамата беха на малко кръв. Един е много малко, защото го цепнах докато беше на малко. Ама ти ако не бава... Бестрата дали може, бе? Не може, за жалост. Той един си сменя колата, то се вижда такова бъгаво. Да, знам, то се вижда там. Аха! Що? Не, не умрем. Ужас. Кой бе? Е, айде де, как няма да умре? О, не! Е, бати, мазда. Асистне, бате, как бе? Как ще ти асистна, бе? Айде, то там, какво прави тоя? А, тръгнал. Край. Той е мъртъв. Що? Ай, аз купих, ес! Супер! Ще не питай. Четвърти раунд, биче, четвърти. Ох, не успях сега... да направя едно килче през предния ужас. Е, аз направих едно, защото съм про. Бати късмет и свади, представа. Аз защото не съм седнал като хората. Качи ги се в ракирчето колата. Ох, ама защо мене почват да пукат, бе? Леле. А, неко грамна нещо. На косъм беше, Злати, на косъм. Беге, бе, миризма. Ой, ти ли, бе? Ти. Аз не бех, бе, това се не бех. Некой друг беше това. Кой мириши, кой мириши? Леле, ако му оцелите, ще ви шивам жестоко. Абе, си са на горния етаж, бе. Уууу, аз го прескочих, това е от дек на майната си. И аз го прескочих, това да е. Абе, виждате ли, че съм в игра, бе? Не! О! Мале, спи, стига, бе! Ме най-накрая да много направя някой кил, защото вземе, че ми писа. Ужас. С тия гащи не ми върви човек, трябва да ги смена. Добре, защо винаги ме пуска отдолу? Защото долен! Долен! Защо си на... Защо си на по-ниско ниво? Може да се скриеш долу,
Ама... Ама виж как говорите всички човек на един път, нищо не заработи. Злати, на по-ниско ниво си за това. Ти си от нижата класа, брат, нижата класа. Расизъм. Мале, то си го целих май, бе. Ти си от третия свят, бе, та пак. О, оцелих те! Умри, бе! И аз го оцелих, то! Пак те оцелих те, бе! Ти мръсник! Ааа, как няма да умреш, бе! Леле, злати рип! Мале, то си... Нека се премета тук. Айде, гранахо! Човек, професионалист! Пама, кой е професионалист? Аз ти асицвам за половината килме, бе, дебил! Дебил! Много оцелих шоп с това, с сиото. They're coming! Васе, внимавай, бе! Оооо! Бичес! Това беше мати! Три долу въздух умре, бе. Е, има едно... There's been an awakening! Е, ви... Ко беше? О, то го оцели некой. Ох, не успях във въздуха! Е, са! Васе, къс ти гаши ли си облякал, бе? Чакай, бе. Не! Не! Е, брат, избягам и да те факам и... Аз нямам амуниции, дайте ми амуниции. Бело то шофер, бе. То умре. Би се рава го разпра направо. Я даже го стрелнах, докато беше умрел. А, оттам, оттам! Оттам, браво, бе. Ох, не успях. Айде бе, мен! Дри майко мило, пазец! Ох, на това му бърса главата, човек, ама наистина му я обърса. Охо, охо. Охо, давайте, приготвяме се са. Аре бе, той се обърнал, бе, човек, помогнете ми! А, бласат! Аре, бе, бе! Аз нямам амуниции. Ето са, дайте му! Дрин! О, оцели го, оцели го! Браво, бе! То с какво е? Човек, машини! Той, той направо... Активи, бе! Абе, това аз го оцелих, бе! Машини! Пази се, бе! То ще прави, бе, то ма убен. О, фак. Какво прави наистина тос? Отива до задъка да си смени колата. И сега като го застрелям, пригответе се сега. Опа! Офна ги. Сега то умирах, гледа сега. Е, това е последния изстрел, его як. Па! Не, не умре. Па! Па! Герца, герете са една смешка, чакайте, чакайте. Еее! Чакайте. Дър, так и так. Стой. Па! Бутнах го. Злати, той пада при тебе, лад. Аз мога да слезам, Злати, знаеш, че мога да слезаме. А не, я виж къде съм. Ди, изрод. Урска работа. Опитах се да го прегазвам. Сега взимам пистолет и го привършвам това. Нещо мами се пътика. А, ето! Човек! Еба ти факания късмет, аз го... Чам горе, слизам и ги... колям с ножо. Кирите стая. Ама аз преди къде беше това, Крис се бех качил отгоре с колата и давах напред, назад и ги казвам. Да, бе. Три, Олимп, баш мене пушава ме стрелят. Копеленца, оти знае, че съм най-опасен. Психопат знае, че съм. Ужас! Не стреляйте, бе. Изроди гад ми. Ох, сърцето! Оцелиха ме два пъти тея! Как не го оцелих то? Психопат гадът, бе. Човек, това тъм... Нещо да се хилнем, нема ли? Стъклото хем ми е щупено, хем не ми е. Ти са много бавни коли, бе. Гумата, не! Гумата! Що? Колите наистина са бавни, това е малко фа... Абе, дай ми колата, бе! Не, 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 дай ми тази кола. Не, брат, ти ми щупи врата. Цялото... Бате, аз през цялото време стоя и ва гледам, като спектейтор, не ма пуска в играта. Аз качи горе, паднах! Ееее, да те шибам и... Падара. Не, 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 стоках ми, бе. Айде! Уа! Оцени го! Падаш ли? Падаш! Come with me, bitch! Леле, хелп! Хелп! Хелп!
Това клипче стане много смешен, ще се като някакъв спектетър ще го гледам. Къде вашия господ? Майко мило. Това ти мина на коса. Брат, аз карам картинга, бе! Не, много високо е. Картинга. Не, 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 не. За малко. Бате, познате ли, познате ли господ, бе? Мен, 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 ме. А? Айде! Рехов го прегазих, що? Ах, не го трябва. Айде! Не, как ще се мръднеш, бе? Ера те фака ми. О, някой го закачи! Не, гранаха. За малко. Аз се опитвам да се качим на другия етаж, за да купам деклада. И аз това се опитвам, обаче не мога да преценя скоростта. Мали, там нещо гръмна жестоко. Господи! Какво правиш, господи? Е, много високо скача. Мале, аз съм пътник! Аз съм пътник! Бъди пътник, forever! Дай го тук, бе! Пази се, бе! НЕЕ! Идиот, сега да роди да стреля. Айде! Спри! НЕЕ! Айде! Айде, кога съм горе, камалета! Пани, бе, пани, бе, буклук! Падна! Не, как? Падна, яс, падна! Олека! Ай, аз ги прегазих всички, бе! Всички на пода, бе! Увреха ли си те? Мале, то къде, бе? Къде е другия, бе? Той е на втория етаж ли, бе? Къде е, бе? Да. Айде! О, мачо, и лагата! Айде, и лагата! И лагата! И лагата е професионалист! Дале, 36к! 10 000 акви! Професионалист! Кирче! Кирче! Кирче, павър! Ето, поздравявам ви! Поздравявам ви, да. Ядови ме сега, би трябва да съм на второ място, би зарала да е на първо. О, пъде на първо място, бе. Аре, давай лайк, бе! Много ясно ще дам лайк, както бе. Палец нагоре! И... Оооо! First place! First place, bitch! First place, bitch! Е, това е, никога! Никога на второ! И хора, това ще бъде всичко този клип, няма се да ви харесва. Ако така харесва, позвете ми коментар и се молите за нашия канал, замислите всеки ден. Бори чак на нас, те си имам всички. Чао!